Просто така ми се е изтекал живота, че от самото на начало всичко ми е било свързано с музика, но факта, че не, ме, не съм го отблъсквал, означава, че явно ми е харесало. Аз учих два университета, виж, не в един. Тук става про за две незавършени висше образования, но ами все пак две. По-младите мисля, че бийс ми е фамилията. Израснал съм в това поколение, където трябва по някакъв начин да имаш уважение към по-големите от тебе. Виждаш колко добре изглеждам на моята възраст. това е защото аз нямам лоши мисли в себе си, разбираш. Това нямам бръчки, защото не съм Uh, нямам ням, ням никакви негативни мисли, нямам негативни спомени, нямам нищо, което uh, лошко е да, да стои в мен. Ботокс нямам, вене? даже, разбира се. Концерта в на София Стария Криско е най-вече за речелгарите. Те го направиха. Без дисциплина нищо не става. Мечтата трябва да бъде не повече от uh, един ден. След това трябва да е цел. А ако не си остава винаги мечта, това е приказка и никой няма да с Мари Никол. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол. Вие сте с най-новия епизод на The Voice Cast, а днес на гости ми е най-известният български изпълнител, автор на песни, музикален продуцент от а, няколко години и баща. Кристиян Талев Криско. Майко, какво представя? Вече, вече съм се изчервил. Така е, да. Голяма отговорност, така че внимавай какво ще ми кажеш в следващите няколко часове. Здравей, радвам се, че си тук и че ще имаме възможността да си поговорим малко по-надълго и на широко, да ми разкажеш за, за твоя живот от началото до 36-та ти годишнина, която настъпи скоро. Значи, а, роден съм в а, красно, Красна поляна или Красно село. <съпочит> Ти Киркова ска болница, тя сега е Света София. Ма не мисля, че е в Красно село. Там е в Красно село. Да. Там са родени децата ми, между другото. Така ли? Да. Потомство, там се раждаме ние. А, Просто и да стане, ако <съпочит> ще се ражда, <съпочит> дай да ходим в... А, така, да. След това, в ден втори. Защото, нали така, от началото до... Кой е за опитаност, за всеки ден. Uh, дай нещо по-конкретно. Давам ти веднага. Uh, кажи ми, така, на прага на твоята 36-та годишнина, за какво си благодарен? Така, като се върнеш назад във времето, за какво можеш да благодариш и какъв съвет би дал на по-младия Криско сега? Със сигурност, човек трябва да бъде най-благодарен най-много за това, че е здрав. Може да звучи малко клиширано, обаче, всеки път, когато нещо и ти е окей, okay. си мислиш само как да, нали, това нещо да го преодолееш, за да може да правиш всичко останало. Така че всеки ден, ари, не всеки ден да стане да си казвам, но когато се сетя, си се казвам, бе, добре, че нали, имаме възможност да, да си пожелаем нещо, което може да го направим, защото, нали, знаеш, един човек си мечтал да има обувки, докато не е видял, че един човек си мечта да има крака. Ари, mm -hmm. А, така че трябва да сме много благодарни всеки един човек, който е здрав, прав и а, въобще е роден съвсем нормално. Иначе, какво бих казал на старата си версия или на по-младите хора, а, със сигурност... Когато си по-млад се чувстваш по безсмъртен и си мислиш, за... мислиш, че много неща са възможни и това е много хубаво да мислиш така. Колкото по-знаеш, колкото човек а, пораства и, и, и се надяваме, че помадрява и поумнява, толкова повече а, разбира неща за света и си казва, Мале, сега това дали е възможно това дали е... Нали, хората по принцип казват, колко си по-глупав, толкова ти е по-хубаво, ти е по-лесно, защото ти не, ти не знаеш много неща. А, така че е хубаво, когато си млад да не знаеш много неща, защото тогава си по-смел. Дали ще бъде глуповато, смело или, или наивно, няма значение. Хубаво е човек да, да е смел, освен това, когато си млад, повече рискуваш, което също е много хубаво. Човек трябва да рискува разумно, защото има и а, лоши рискове. Ако ще може да си говорим за добри и лоши кредити, още мога да вляза в банковото с такова. Аз съм вече специалист в много теми, понеже съм много възрастен, съм много стар, съм много, много неща. А, но да, това е хубаво, е, когато човек е млад да рискува да се хвърля в неща. Аз скоро гледах един а, някакво стендъп комедия точно за, за, това как когато си на 20, на 30, на 40, като се обади приятел да излезеш. Да. Не, не, знам ли ти е попавам, не обаждат се приятел на 20 години. Айде, вземи си, okay. Не знаеш къде, но това е фърлеща така. На 30, като се си, къде ще ходим? Mm -hmm. а, в колко часа? В 10 излизаме. А на 40, защо още си мислиш, че ще изляза? Mm -hmm. Защо още ми се обажа, че ще ходя някъде? Абсолютно. <laughs> така че всяка възраст има своите пенизи и, и отлично. Абсолютно, да. Така е. Добре, че аз само 25 и ни ви <laughs> Така е, да. Добре, сега, заговаряйки за младостта, какъв беше ти в детските си години? Ти си израснал в Габрово, нали така? Да, до, гим, до гимназията, до завършването на гимназията бях в Габрово. Какъв ученик беше? Какво дете беше? До седми клас бях страхотен отличник. От 8 клас лягах в гимназията и там по-скоро не съм наблягал толкова на ученето. Но всъщност, и моята, искам да ти кажа моята представа за образователната система, каква е, защото сега си имам деца и имам абсолютно конкретна представа как би ги възпитал и какво бих искал от тях, когато тръгнат на училище. За мен е много грешно а, родителя да иска детето му да е отличник по всичко. А, защото това първо, че е невъзможно, не че, не че е невъзможно, но според мен е безмислено, защото тогава децата се превръщат в добрачи. Mm -hmm. а, абсолютно. Според мен е но дете е хубаво още е в ранна възраст да се разбере какви са му интересите. Най-малко дали са свързани към точни науки, дали към а, изкуството. Все пак дали, да се види на къде е посоката. И по-скоро да се фокусираш нали, и родителите, и детето на там. Нали, ако ти харесва математика и не е нужно а, по музика и по изобразително изкуството си номер едно. Нали обратното. Така че аз лично а, бих концентрирал децата ми само върху това, в което, което, им е интересно, в другите предмети дори имат слаби оценки. Какво от това? А кои бяха твоите силни предмети, твоите страсти по това време? Кога така тръгна интереса ти към музиката? Да ти си израснал всъщност в семейство на музиканти. Mm -hmm. Кога се роди любовта ти към музиката? Ми не знам, защото те наши двамата като са музиканти, ти като си дете малко не знаеш, от, на теплица е появил или, или са ти го появили, са ти го на тебе така отстрани. Да. А, но просто така ми се изтекал живота, че от самото начало всичко ми е било свързано с музика, но факта, че не, ме, не съм го отблъсквал, означава, че явно ми е харесало, защото а, като тръгнах да кандидатствам вече за, за студент, а, тогава, освен с музика, исках да проми с... Нали, когато аз кандидатствах, най-модерната, най-модерната, как се казва, Специалност, а, бе, специалност, да, да, искаха всички да са масови комуникации. Това беше тъкмо нафлязло, нали, пиари, всички да, да са да пиари, да. пи това беше много модерно, всички яше, ще... пошли кандидатстваше да, също място с масови комуникации, така звучеше много модерно, всички, нали, всички, които не бяха с масови комуникации, ще бяха да стават юристи и адвокати, okay. защото, нали, там са много кинти <laughs> и ти, щом си адвокат, няма как да си беден. И, да. съответно, съответно, много голяма част от моите съученици в а, училището, къде насваха, а, искаха да станат юристи. А, трябва да направим справка колко от тях са станали юристи, защото на много ма съм са повече от двама и то един от тях със сигурност трябва поне майка му баща да е юрист, защото иначе <laughs> става нали, още по-трудно. Да. но е, опитах се с масови комуникация кандидатства, но също, тогава осъзнах, че музиката ми е най-интересна за момента, така че тогава ме приеха в а, Музикалната академия и в Ново Български, тогава се учих в два университета, виж, не в един. Еха! А, тук става про за две незавършени висше образования, но ами все пак две. две. Добре, и... някога били ги завършил тези образования? Не. Не? Не. не. А, специално за музиката смятам, че не е толкова наложително да имаш а, образование от висше учебно заведение. Особено, примерно, ако става въпрос за, примерно, защото аз в Музикалната академия бях поп и джаз пеене, нали, което се uh -huh. води uh -huh. уж нали, елита на поп музикантите си в паралелка попи поп и джаз пеене. Нали, супер, ама накрая, нали, самата ти диплома е, окей, ти си певец и, и? С, нали, с, тази, с тази диплома, нали, ти по да запишеш, примерно, Uh, педагогика, за да имаш някаква професия, но ай, като завършиш, че си поп, че си певец, а не, какво това? Uh, в нов български учих тон режисура, което си е професия, uh, но в крайна сметка почнаха да, ми се, да ми се случват неща, почнах да правя песни мои и авторски и след това започнах да имам участие и видях, че uh, това ми е по-интересно. Кога беше първата ти певческа изява? Кога пя за първ път? Първата ми певческа изява е била най-вероятно е, на 5 годишна възраст или на 6 годишна възраст. Мен първите ми телевизионни изяви са в... Като ловете. Лъвове. рожден ден имаше едно предаване, хит едно, хит минус на, на, кого е това предаване? Не. На бащата, на графа. Така ли? Да. Еха. то, да, от много години го няма, но то беше едно от а, първите и от единствените предавания, в които, нали, по националната телевизия, в които може нали, малки и млади хора да излядат и да се изявят. Добре, а кога Кристиан Талев се превърна в Криско? На 17 години. <сък> а кога така беше апогева в кариерата ти? Аз имам няколко <сък> апогея на кариера. Аз имам няколко етапа. Значи, Първият ми етап е с а най-първите ми песни, след като реших нали, артистичното ми да е Криско, а, когато ме слушаха определена аудитория, нали, да речем по-младите, по-малките, първата ми Първият момент, в който се почувствах комерциална звезда и по-масова, беше а, след като направих песента по дни. Това беше 2012-та. Uh, една година по-назад се връщам, когато усет, усетих, че съм част от uh, българския шоу бизнес. Малко mm -hmm. звучи такова, <сълт> А, Когато всъщност uh, Миро ми се обади искаше да... и направихме сделка, договор за 4 песни да направя, 4 песни за него. Uh, като едната от тях всъщност беше за дивна песента ти не можеш да ми <сълт> спреш. И някакси тогава усетих, че вече хора от, от, от шоу-бизнеса се свързат с мен и искат да работим по някакъв начин. А, защото преди това аз някакси го усещах като нещо, което го правя, ама не знам много, защо го правя. Не знам много, има ли ефект от това нещо. И вече като видях, че по някакъв начин се едно се вижда това, което правя и, и съм търсен за това, ами повярвах, че мога да бъда част от тази сфера. 2012, както ти казах, по очевидни, която наистина така много ме направи популярно лице. Следващата ми вълна е 2014, 2014, видимо доволни. Това е песента, която ме направи вече тотално, смисъл вече бабите ме спираха по такова. а, да, тази песен нали, по, по, по новините я даваха, деца вика. Не, деца вика, наистина вече така. И, и така, някои етапа. След това дойде Uh, като две капки вода, което пък uh, някак си показва на хората. Uh, По-голяма -по част от, от мене като лично, защото при това, въпреки че си хол по интервюта и така нататък не може толкова масово хората да вият ти какъв човек си точно mm -hmm. uh, и повече си правят uh, uh, някакси изграждат образ твой образ, спрямо песните ти, клиповете ти, което нали в крайна сметка е една част от твоята същност. И капките също много, много промениха общественото мнение за мене. Предполагаме, участието ти като ментор в X Factor също. Да, също. Да, това беше много яко изживяване. Последните два сезона на X Factor имах възможността да бъда жури. И това бяха наистина много, много хубави моменти. Добре, откъде дойде артистичният тип псевдоним? Така те наричаха приятели, семейство или. Майка ви така ме нарича. Криско. Да. От там. Само иначе... Криско, не да. Криско Бийц. Въпреки, че много хора, мислят... по младите мислят, че Бийц ми е фамилията. <също> О, боже. А, Добре. А... Да, иначе в, в Гавровски ми викаха по фамилия Талев. Това. Не знаеш, има такива хора, които си им викат по фамилия. Да. И мен така ми викаха. И аз като реших да. Значи, аз още не си бях тръгнал от Габрово. И казах си, а утре ще ми викате кръсковите такива. Не става. Как така успяваш до ден днешен да си все толкова актуален, колкото от самото начало? Каква е. Не знам, тайна ли има, рецепта ли има, формула ли е. Не се правя. Да, не се. Не се правиш. Ами, не, в най-общо казано, никога не... Или поне аз така си мисля, че не съм се взимал на сериозно. Опитвам се максимално да се държа с всички хора, без значение дали са... Без значение какъв ти е статута, какво работиш, какво се държа нормално с хора. вчера на автомивка, си оставям колата и човек, който минеше колата, си беше послал на FaceTime, си говореше с някакъв негов приятел. И аз понеже отивам там да му плащам и и, и нали, се засичаме погледа с тол от FaceTime. И аз такъв. Какво става? Какво правиш? Си, си, си говориме. Просто съм такъв. Не, не обичам да. Смятам, че ни си нали, прекалено малка държава. Мащава нали, ни е прекалено малък, че да, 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 да се правиш на някой. И може би една от причините е това. Това, че съм популярно лице, защото аз много мразя думата звезда и. Хит, uh, това са двете че като чуя, кажи ми за новият хит, или каква си звезда, право да, <съхълз> ще... няма да те питам за хитовете. Не, ти мога да питаш за песни, просто нали, думата, хит ми е малко едно е такова, или другото е много якое, много ми харесва, когато още си изкарал песента и новия хит предстои да излезе. So, Той трябва да стане хит, че да. <сълз> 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 не, какво означава новия хит, че излезе? Добре, да в някакъв момент не те ли е удрила грандоманията, не си ли вирвал малко, носа? Хайде, стига, ти имаш толкова успех зад гърба си и продължаваш да женеш успехи. Предполагам, че се е случило да, да, не, да не стане така, заради това, че аз а, бях популярен в Габро. В смисъл такъв на локално ниво, ali, като, като дете. И някакси, още от дете съм свикнал да има а, някакво внимание, да, хората да ме знаят. А, и затова, като дойдох в София, като Польша, си получават. А, Мали, разни неща. Не съм го приемал като нещо толкова ново за мен. Просто почнах да се разраства повече. И това много се радвам, че, че така ми е повлияло и че е стартирал от, от малкия град, защото м през годините на, на, на много хора, които познавам и които всички знаят нали, като популярни лица, съм ги виждал как а, изгряват, съсипват си живота, заради това, че се вземат много на сериозно почва около тях, а, да става един балон от. А, хора, които ги надъхват, говорят им някакви неща, те им вярват само на тях, въобще са извън реалността. И това със сигурност винаги е пагубно. Ти казваш, от пет годишен си на сцена, някога имал ли си сценична треска? Така като смени сцената от Габрово към София, имаше ли момента на притеснение, в който като излезеш пред хората и си казва, ще се справя ли? Да, имало го е това нещо. Най-вече, аз съм го казвал на други места, но не, не чак толкова подробно, аз много голям период от, от кариерата ми ходих с очила на стената, то защото някакси имах много предселение от а, очен контакт, а, директен контакт с хората. И в момента, в който някакси може би вече се изпедепцах, не знам, <сълтим> нали, започнах наистина да, имам, да съм спокоен, да имам достатъчно самочувствие, че аз контролирам. <сълтим> ситуацията, а не обратното, нали, вече махнах очилата и почнах да съм много по-уверен в, в, това, което правя. А, така че и много е този момент, но в момента е кор... нали, в момента е някакси... А има и нещо друго. Аз много години подред, като тя на участие или на концерт, нещо, аз съм по-малко от аудиторията, си, нали, по-малко от тях и, и някакси аз винаги израснал съм в това поколение, където трябва по някакъв начин да имаш уважение към по-големите от тебе. И, и от тази гледна точка малко съм бил, сега тия хора са по-големи от мен. Аз не мога да си позволя някакви неща. А сега в момента аз съм по-голяма от по-голямата по част от моята аудитория. И вече съм такъв. Сега ще ви кажа как става нещата. <съща> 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 Добре, ти, освен като изпълнител, също споменахме и x фактор така. Си музикален продуцент, а, работил си, т.е. помагал си на много от а, изпълнителите днес а, да проходят. Какво за теб е най-важно в един човек, който иска да бъде успешен изпълнител? Еми, то е, не може да е едно. Трето, то, то затова много хубаво са го измислили да, да се казва екс-фактор, защото то е съвкупност, like, съвкупност от много mm -hmm. неща. А, първото е, че... Без дисциплина нищо не става, хората си мислят, че като има една музикална компания за тебе, тя всичко ще прави, нали ти няма да правиш, то всъщност въобще не е така, музикалната компания е някакъв гръбнак, който те държи, ти помага, обаче всъщност пак ако ти не правиш неща, пак нищо няма да стане. А, така че дисциплината е едно от нещата, другото е, че аз примерно когато съм имал артисти в моята компания, Осъзнах, че всъщност ти не си само продуцент, ами ти си малко и като настойник. В нали? смисъл, mm -hmm. че трябва да, да се грижи за тях като нали, за свои деца, което е интересно, но е до време. Смисъл, в смисъл, в, в момента, в който имам свои деца, предпочитам да се грижа за моите деца. И затова нали, в момента продуцирането не ми е толкова интересно. И затова не се и занимавам толкова активно с това нещо. Нека сега да си поговорим тогава за стария Криско. Ти скоро беше при мен на, на интервю. По случай този концерт, който ще направиш през 2025-та. Да, вчера се също... позика. Вчера ми приятел се позика с мен и вика Извинявай, а билетите му следяват ли се? No. <laughs> Ека, ако някой, някой почине, вика за сина му, детето му ще наследи ли билета. Също аз как да го направя по-рано този концерт, но а, исках да го направя на есен, но а, исках да бъде сълта, повечето съботи бяха заети, и нямаш как да го направя събота. След това отивахме към януари и февруари. Това са месеци, които не го усещам да е тогава. Mm -hmm. Не искам да е януари и февруари. И затова отивахме до март месец. Но това е положението. Въп... Няма значение, защото а, ни ние убихме концерта при няколко дни. Това е нещо, което го правя за първи път. Не мога да. Не, знам какво... не знаех какво да очаквам първите дни. Първоначалният кик какъв ще бъде. И, И, какъв беше? Ами, всички около мен бяха ми се подсмихваха малко на моите първоначални очаквания, защото моите бяха скептични. Всъщност, ни продахме за, за 2 на 25% от залата. Капацитетът се запълни. А, всички предни. Обе, много добре. А, интересът е много голям, което много ме радва. И най-вече интересът е много голям, 8 месеца преди концерта. А, което ме е прави много щастлив от гледна точка на това, че не е идеята ми този концерт да го направя, наистина да изглежда като концерти, които аз съм гледал на Дрейк, на Кани West, Мисъл, защото не е правен такъв концерт в България. Като цяло, малко изпълнители, а, млади изпълнители са, са правили концерти в Арена София. Така че много искам въобще сцената да е нещо, което до сега не, е, не е правено като композиция, ако щеш. Също аз имам две сцени. Uh, ще направя в арената. Uh, Ти спомена, че едната ще... Едната ще е с огромен екран, с дължина 16 метра. Uh, минималистичен, много брутален. смисъл, това е една стена, от сцените на Kanye West. Да. Uh, ще има една стена, която ще бъде реално в самата публика. един куп светеж, който пак само се а, uh, инспирира от Андрей концертите. И затова много ме радва, че има интерес, защото заслужава да е пълна залата, за да, за да се осъществи тази енергия, която mm -hmm. и сцената ще даде, и а, подредбата на песните, и още всичко. Така че смятам, че нещата ще се служат по най-добрия начин. Ти така много силно се зарече, че това ще е първият единствен концерт на стария Криско там. Ами, това, това естествено зависи от, от хората, но със сигурност ще е първия. <laughs> Дали ще единствения, то, то ще си покажа. Това всъщност са а, двете ери в твоята кариера. Стария криско и новия Криско. Значи, за да го има новия, нали, не, за да го има стария, да го има трябва, стария да има трябва да има новия, но това така, естественото стечение на обстоятелствата ли стана. Абсолютно, това е най-естественото нещо, най-естественото, което ми се е случило за цялата кариера, защото аз винаги всичко го не че го предвиждам, но Действията, които правя, знам до кво ще доведат и очаквам да се случи нещо. Това е единственото нещо, което ми се е случило, което не съм го презвидил, нали, че ще се получи това нещо с стария Криско. А а, да. Тази промяна как се случи? Чисто вътрешното ти, аз, промяната ти като човек, като а, себепознание, като натрупаните неща в сферата, в която се развиваш до момента или просто реши да кочиш в, в новото, в другия жанр. Ами, I mean, не, аз мятам, че а, значи, първо, това че аз много обичам да експериментирам, аз и преди да правя няколко дуета с, с едни от най-големите поп лок звезди, а, съм правил различни експерименти с музиката, не вкарвам хаос елементи, рок, поп, денси, още каквото иде. Но просто е един момент, в който ми е беше ми омръзна. Исках да направя нещо, което до сега не съм правил. Затова а, направих няколко фичеринга с Галена, Тони Стораро, Коцето. А, и това пък а, ми разшири аудиторията още повече. Отвори ми много врати. Но а, всички, които са израствали или които са харесвали музиката ми до този момент, а, някакси започнаха. Всичко започна от коментари в интернет. Всички започнаха с липсва и стария Криско. Това оттам тръгна. Просто много хора почнаха да ме пишат и стария Криско. След това направихме едно участие а, в София, в едно много малко купче, което а, го кръстихме стария Криско, защото так така искаха да го, да го направим, Но то беше съвсем, аз писах, че ще е някакво бутиково такова. А, оттам върнахме много хора на вратата, оттам видяхме, че това нещо наистина има значение за хората. Оттам направихме един, един концерт в Варана с продавахме 2000 билета, капацитета беше 1500, направихме 3, буквално почти един след друг, с 6000 човека. И видяхме, че хората имат нужда от това, че тази ниша не е запълнена от а, никой след мене. И всъщност а, осъзнах, че тези песни наистина имат значение за много хора. А, дори, които са порасани и хора, които са малки. Защото това най-интересно е, че на Стария Криско низват хора, които не само хора, които са били малки сега са порасани, mm -hmm. а хора, които сега са малки mm -hmm. и това е, защото те сега са чули тия песни и сега им харесват, което а, а, може само да ме радва, защото този стил музика малко е. Как ти кажа, попа и рапа, не са като, примерно поп-фолк парчета, не само като се замислиш, примерно, има поп фолк артисти които са на 50 години и продължават да са актуални, да пълнят а, дискотеки, кръчми, зали и каквото и да е, докато при рап артистите не е много така. Кажем някой партист, а, рапър Бълг, в България на 50 години, който нали, е по този начин. Нали, което означава, че малко тази музика има по-сено, по по-къс срок на годност по някакъв начин. И... Те за това и е много от изпълнителите бързо-бързо се приориентират към другия жанър. И дали ще към другия жанр и към нещо друго. Uh, и това, че над 15 години, 18 години uh, пести, които правя дори най-старите им песни, защото нали, дори деца, които са на възрастта на песните, много ме радва. И приятно изгнава. Аз точно това исках да разбера дали ти си имал uh, нуждата да завиеш uh, към uh, чалгата, както казваш от гледна точка, да експериментираш, или чисто от uh, материалната страна, защото това е така най-търсеното, най-продаваното. Ми, вижте, аз а, от материална страна отдавна не, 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 не ми е, така как да кажа, водещото нещо. А, така че просто имах нужда да разнообразя себе си. Исках да направя нещо, което, окей, това съм направил, това съм правил, искам да направя нещо. А, тези артисти са ми приятели от много години. Аз ги познавам от много време. На съм правил песни за нея още при 10 години. А, и исках да експериментирам, а, за да видя какво ще се получи. Никой не съм представял, че там ще отида и там ще остана. А, винаги това съм си го представял като. Съза мен всичко е бизнес план. Mm -hmm. Това е нещо, което ти отваряш един нов бизнес и знаеш, че порите две години той се разработва, на трета година почва да а, бере своите плодове и почва, нали, може да бъде на плюс, и оттам нататък вече решаваш какво правиш. Само че нали, в случая беше по-различно, защото аз нали като съм си леца вика постели от до момента нали това нещо не е от нулата и то да почне то просто си продължи но ме вкара и в другите другите аудитории. А, но по скоро то ми беше като като как да кажа като някакъв вид В смисъл, аз си покрайвам си да. мерчандайз в една аудитория. А, там там го поставям и след това си продължавам по моя път така че. А, за момента ням, нямам планове да, да продължавам в, в, тази, в тази сфера с тези фичеринги. Направих това, което исках, настана това, което исках и най-вече роди се Стария Криско заради това. Да. Така че концерта в Анена София Стария Криско е най-вече заради чалгарите. Hey. <сълт> Те го направиха. <сълт> Добре, а, знаеш ли точната бройка на песните, които имаш зад гърба си до момента? Не, няма, никаква представа. И аз се опитах да броя, само че нещо някъде. Не знам, да, мисля, че бройката. Не съм много. А, че не съм много. Ми, да, смя, е, не, не, е, мис, мисля, че да речем, примерно, ако са 120, примерно, има артисти, които имат а, за, за този период от време, имат а 500 песни. Разбира се, че не знам, според мен не са чак толкова много. Ама то няма значение колко са. Мисля, то има хора, деца имат две песни и цял живот мога да изкарат с две песни, за са толкова големи хитове, така че. Да, и сега идва момента да те питам а, дали има точна рецепта за хит. Не, това няма точна рецепта за хит. А... То те пък, ако не питам, кого? А, вижте, има, има, има това да си да изкараш песен да, и да си на точната възраст на, и на точното, в, в точното време. Защото, примерно, сега няма да ти дам пример с, с хората, дори със себе си, но а, ако изкараш една песен, обаче не си на 20, мисля, на 30 и я изкараш 10 години по-рано, отколкото си я изкарал, ти просто не си в това време, в което е времето за тази песен, разбираш. И... Добре, как се оцелява точния момент? Как усещаш нуждите на публиката? Еми, ти, когато си част от някое поколение, ти му знаеш какъв е. ти си част от него. Ти знаеш това, това поколение, как живее, нали? Как, от какво се вълнува. И ако това поколение не се различава много по предното или по следващото, ти реално имаш а, контрол над три поколения в случая. Може би е това. Мисля, всеки ще си го обясни най-вероятно по различен начин това нещо. Какво ти донесе известността? А, ми, много често, като ме спрат полицаи да ми кажат, ай е, тръгвай, тръгвай. <съща> <съща> Най-вече най <съща> това ми донесе. Известността. Да. Ами Което е не е малко, не е малко. Хубаво е да си е известен, малко, значи. Да. <съща> Дай Боже, всеки му. Хората, когато те гледат по телевизията или в интернет, или въобще като си популярна личност, малко те приемат се си, си им приятел. Uh, едно те те познават. Да. и то е малко странно това, защото пък ти не ги познаваш. Те като <съкъл> вият, като се срещат някъде, ти говорят, едно сте О, Кристо, сте, сте Криско, става познати. <съклък> и то е, нали... Сега те не знаят ти в момента в твое настроение си, въобще как се чувстваш. А, и понякога хората те гледат като експонат. А, и има хора, които не са ти толкова големи фенове, но просто това, че си популярен и искат да си направят снимка с тебе, което го разбирам. Така е, аз. А... Сега, ако ти се случи веднъж в а, живота да видиш някой, който много си харесал, някоя, да я знам кой е, Джейзи, примерно, нали? Мога да си кажеш, аве, той сигурно не може до това, ама, аре, кога ще го видя друг път, че изнагле. И най-вероятно хората мислят по този начин. Затова ги разбирам, нали, окей, това е нормално. Добре, какви са минусите тогава на известността? Хейт, предполагам, е имало през годините. Ами то, вижте, няма човек на света, аз само това съм казал. Значи Исус Христос не се охаресва при всички. Така че, това да да има хора, които не те харесват е най... Даже ако всичките харесват, че е малко странно. Не знам дали си чувала една история. Иванова когато им, имала концерт в, а, даже в арената. И се обажда на един от нейните асистенти и казва Ня, а, Всички коментари са позитивни. Разбери какъв е проблема. <laughs> ако а, а, а всички коментари са позитивни, това означава, че ти си много безразличен на хората. А, защото първо, най-вероятно ще са много малко тия коментари. второ второто, най-вероятно ще са от твои близки и познати. А, и, и въобще, ако всичко е позитивно, значи ти... Си неутрален, в смисъл от теб хората, не казвам, че ще трябва нали, пък да, да, да в обратната посока, но по-нормално е да има и от двете страни, а, защото иначе означава, че си невзрачен, което не е хубаво за един артист. Ти преди всичко си шоумен, между другото, владееш много добре публиката. Аз това съм го видяла и точно на Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Просто след теб публиката е в екстаз. Това нещо някак си другите изпълнители... Не знам защо не успява да постигнат. Ти си горе на сцената и казваш клякайте долу и хората клякат. Скачайте горе и хората скачат. Как го постигна? Как постигна тази връзка с публиката? И учиш ли се от някого? По принцип човек не е хубаво да има идоли и комири. Защото подсъзнателно почва да ги копира. Mm -hmm. А това не е окей, okay, защото тогава си губиш твоята индивидуалност. Mm -hmm. а, а за това, което казваш, как, как е тая връзка между публиката, мисля, че е това, което ти казах преди 15 минути, че не се правя. Гледам да съм максимално естествен и според мен хората това го виждат и някакси тогава ти вярват повече. И виждат, че ти си напълно натурален и напълно откровен. Мисля, че аз през годините, когато нещо, по някакъв начин нещо не съм харесал, аз съм го казал, защото, пък, нали, имам право да кажа нещо, дали ми харесва или не. Въпреки, че аз съм изключително... Ай, ще дам един пример. Като си писах книгата при там, не знам колко години станаха, 5-6 години, страна пиша нова, защото тя вече Но, тя середу. беше за един период от, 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 живота ми, който нали, вече, имам, дру, вече съм в друг етап на живота ми. Разделихме книгата на а, различни подточки и, и едната от а, главите, които трябваше да направим е трудните моменти, mm -hmm. най-лошото, което ми се е случило и така нататък. И това ми беше най-трудната Глава да напиша, защото аз просто изтриям от паметта си всичко лошо, което ми се е случило през годините. И в момента, защото и съм забрял, защото като тиш приема на телевизионно интервю, и те са, разкажи ми за най трудният ти момент. И виждам как тогава рейтинга на предаването се засилва максимално, защото всички очакват да видят ти как да, но... си страдал, как си бил скъсан mm -hmm. и как си, бил, си било разбито сърцето mm -hmm. и всички са така, ето да. И той е човек. А, не, те просто хората обичат, а, съм забелязал, популярните личности обичат да драматизират с това колко са нямали, колко е било зле, как а, не знам си какво. Али защото си мисля, че това че хората ще ги съжалят. Най-вероятно много хора ги съжалят. Обаче аз просто всички такива моменти, естествено, че съм от такива моменти, но ги стривам от си. Това много ми помага. Ето. А, колко добре изглеждам на моята възраст. <laughs> това е защото аз нямам лоши мисли в себе си. Разбираш. Това нямам бръчки, защото не съм. Нямам ням, ням, ням никакви негативни мисли, нямам негативни спомени. Нямам нищо, което лошо е да, да стои в мене. И затова смятам, че това е една от, едно от нещата, които а, ми дават а, цялата тази енергия и тази сила, и, и тя се вижда и от, от среща страна. Добре, от гледна точка на. А... Приятелският ти кръг с времето стесни се, разшири ли се покрай това? Боток снявам даже, разбираш ли? Да, е сега отваряме пет популярни звезди тук от бранша, от колегите от това. Ще ти емат имат боток всичките. Сега ще те грабнат от няколко салона за красота да им станеш рекламно лице. Клиники. Те са ми приятели всичките. Ето, виждаш ли? Затова изглеждаш така, не и да лъжиш хората. Добре, хубаво. Както и да е. Кажи ми за приятелите. Какво ти за приятелите? Пропуснах ти въпроса, защото си мислих за ботокс, ботокс. Разбираш, да. Има време. След 40, айде. <laughs> uh, приятелският ти кръг uh, разшири ли се или по-скоро се стесни с годините? Още повече покрай това, че, че си популярна личност. Uh, приятелският кръг uh, без значение дали си популярен или не, с годините трябва да е динамичен. В смисъл такъв да се стесня и да се разширява постоянно. Има хора, които ти си приятел с тях от 10 ти, от си mm -hmm. години. А, обаче, нали, това е кръга от приятелство по неволя. Вие сте приятели, защото сте учили в един клас заедно. То не е защото ти си го срещнал някъде и калто, то ми харесва, нали, и, а то е защото вие сте в един клас. Вие тръгвате заедно. От там малки стати, абитуренти и така нататък. В този момент. Вие тръгвате по различни пътища. Ти по се развиваш по един начин, твой приятел почва се развива по друг начин. В един момент ти дърпаш много повече от него, чисто като развитие. Искаш да се развиваш, той обаче не иска толкова да се развива. В един момент, ти, ако този човек нямате повече допирни точки, това ще израстване заедно и с цялни приятели по неволен, означава, че трябва да, да, да оставате приятели по цял живот. Ако то е само заради това, че сте се запознали, тогава не е нужно. Не, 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 няма и нищо лошо в това. През този в който ти минаваш и се развиваш, срещаш други хора, които обаче имат интереси като тебе. Ти ги срещаш на по-голям възраст. на по-зрява възраст. Обаче с тях имаш общи интереси, ти ставаш приятел с тях твой кръг. Се е стеснило преди малко, след това се е разширил. Той mm -hmm. става динамичен. Най-важното е, според мен, да имаш приятели, които имате а, общ, общи, общи интереси, ама не интереси от нали, финансови интерес. Просто имате общи интереси. Обичате да четете едни същи книги, обичате да гледате едни същи неща. Ма... Не може само на спомени да си приятел с, с няко, защото си имали много яки спомени. Няма лошо в това, ама в един ако ти правиш, ако спомените са ви само, е, помниш като бяхме тинейджери, колко яко се напивахме, обаче си на 25 години, примерно на 30 или на повече, и ти вече това не ти е толкова интересно, обаче той е продължава да му е, е ай, пака се напивам, mm -hmm. защото е много яко. А, може би е момента, в който трябва да го оставиш тоя човек да, с други хора, които им е готино да го правят това нещо. Ако ти е, ти трябва да търсиш хора, с които ти е интересно да правиш други неща. Споделяш ли мнението, че а, хората, с които си заограден, всъщност приятелският ти кръг, трябва да са хора, които са по-успешни от теб, за да не. могат да те бутат, т.е. Да, да няма забави помежду ви, винаги да, да се бутате така един друг а, нагоре и нагоре? Ами, според мен трябва да имаш различни приятели. Не, а, аз по принцип. Uh, По-голямата част от приятелите ми в момента са по-големи от мен и са много по-успешни от мен, в свой, за, в... чисто финансово, в техните сфери те са много-много големи. Uh, и мен това ми е много интересно, защото аз просто мога да уча много неща от тях, но пък и на тях им е интересно, защото и аз мога да им кажа неща, които да са нови за тях и да им е интересно. Но, но имам, имам приятели в всякакви сфери, в, с различни интереси и това според мен е хубаво да, и да са и по-малки. Също пък е хубаво да имаш и приятели, които са по-млади от тебе. Защото пак те ти дават друга енергия. Държат те в а, настоящето. Млад, млад. Да. Хубаво е. А, разкажи ми тогава за приятелството ти с Рачков. Много ми е любопитно как, откъде тръгна вашето запознанство, че се превърна в приятелството до момента, в който той да стане кръстник на твоите деца? Ми, но и също доста органично. А, от, може би, от като две капки вода. Да, със сигурност от тогава. Аз участвах в трети сезон, това е било преди не знам, 8 години. И просто добра енергия, съвсем органично. Почнахме да ставаме все по-близки, почнахме приятно да си комуникираме, да се виждаме извън предаването, заедно да ходим напред-назад и просто се мачнахме. Нищ, нищо Нищо повече от това. Не знам как да го задам въпроса. Същност, как станаха твоите две деца? А, в момент в който ти си каза готов съм, искам деца. А, сега му е момента или не бяха планирани. Същност, когато един човек е готов да има деца. Mm -hmm. Тъй като това mm -hmm. е доста така коментирана тема в днешно време, много от младите хора ги е страх да поемат right. тази крачка. Ами трябва да си подсигурим финансово, трябва това, трябва. Mm -hmm. онова. Да, <кък> напълно напълно разбираем. Е. Всички искат да са финансово подсигурени по някакъв начин, да са спокойни, за да, могат да имат а, деца. Но също си никой не си готов за дете. Защото ти просто не знаеш точно. Нали, въпреки, някой ти обяснява, о, да, сега първият месец се случва това, втория месец онова, на една годинка ще видиш, че нещата ще са много по-лесни. Нали, както казва ми приятел, всеки модел е различен. Нали, всяко дете е различно. Ние, примерно, и, и двете нямаха колики, защото така направихме, че да нямат колики. Не нали? знаехме какво да им даваме, как да им даваме. Жена ми е още от раждането им ги вкарва в брутален режим казарма. Со в толкова лягаш, толкова ставаш, в толкова ще ядеш и ако не се спи, в толкова, то, е, то ти, е, времето за спане. Лягаш и така ги организира, че те до ден днешен са си, си знаят нали? Кво, какво, трябва да се случва. То те първа предстоят неща, но Знаят, че ако искаш нещо, а те най-вече искат сладко, а ако искаш нещо, то трябва да направиш нещо, за да го получиш. Абсолютно. И естествено, то в началото е трудно да, да го научиш детето, но с постоянство си става. Нали? Вкъщи се знае. Ако искаш да ядеш един бомбон, оправяш стаята, си оправяш стаята да е като аптека. Като си оправя стаята, така я кажеш много бързо, прави на братите си от О, Оле, изтрува какво... ли си за един бомбон толкова а, труд? Ама живота не е само мяу-мяу. <coughs> не знаеш как завица за котката. Дето един а, каза, стои с една котка и е учи да говори на български. Да. И си дори не го правя, кажеш, това е котка, ти не мога да научиш да говори. Ка, да, ама живота не е само мяу-мяу. Е, само <coughs> е че, това е положението. Сега е. в момента сме на пъзели. ако искаш нещо, цял пъзел, дето е за две години по-големи от тебе, деца го редиш са, сама или сам, като го рендиш тогава, получаваш нещата. Ле -ле -ле. Това е положението. Не виж как се редят пазили. Звучи малко страшно. Това <laughs> е, трябва да стане човек. А кой е по-строги по от вам, ви? Ми това е много е, интересна тема, защото е, винаги майката са, е, в очите на децата е малко по как да кажа, малко персонал. Разбираш? Защото тя нали, после грижи за тия битовите неща, отколкото бащата. Бащата нали, по-често от, Отсъства, ами в нашия случай, защото аз повече пътувам и бащата е по-големият авторитет, защото, а, нали, като се каже, бащата е тази фигура. В същото време, долу нали, при мен, като ми направяте мили очички, аз се разтапя много повече, отколкото нали, тя е, не, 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 дръж, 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 а, но пък а, аз съм много по-стриктен в правилата, нали, аз, аз, аз ги създам правилата, за да може, а, майката ги прескача. <laughs> <laughs> Понякога. Добре, мен пък а, винаги така съм изпитвала по-голямо страхопочитание към майка ми. Винаги повече ми е било страх от майка ми, но mm -hmm. пък баща ми кресне ли? А... Точно, да. да. Ето това е, да. Вижте, а, дъщерята винаги е на тати момичето. Така е. А, и това е. Това е първия мъж в живота на, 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 mm -hmm. на дъщерята. Той е модел за подражание. Много голяма част, нали, знаеш как тези момичета, които го нарека, проблемите момичета винаги нали, казват: нали, тя има дадишос. Нали, mm -hmm. Ако не е имала добра връзка с баща си, оттам имат много проблеми, нали, при едно мало момиче. Така че връзката между дъщерята и бащата е от много, много голямо значение. А музикални ли са а, твоите деца и мислиш, ли да ги побутваш към тази сфера? Или, както ми каза в началото, ще ги оставиш да видиш това, което на тях има е интересно. И... Ми... Всеки по пътя <към> си. <към> Те са със сигурност са артистични, но. А, дали ще занимават с това, си е абсолютно техния избор. Нямам не, не съм амбициозен родител, ето, дай сега ще правим звезда, ако, ако им е интересно. Има какво да им помогна в тази сфера. А би ли ги предпазил от това? Би ли им казал не, не дейте? Ем, не. Защо е, да ги предпазвам от това? То, това е, в крайна сметка, е нещо, е нещо. В смисъл, то може да бъде хубаво, може и да не бъде хубаво. То, то всяка сфера е както си го направиш. Но. Ако. Ако правиш нещата както трябва и има от, от срещната страна, а, така, позитивно а, приемане от, от аудиторията крайна сметка ти отиваш и пееш песни и хората се радват. Нали, ако го погледнем в най-розовия балон, нали, ти излезеш и пееш и ни песни и хората ти е супер. Добре, да имате ли притеснения, че в даден момент, нали, като са, айде на градина, не, но да речем в един момент в училище, а, ще ги гледат така по-особено, вие сте, нали, децата на Криско, а, то това е най-вероятно, е неизбежно това, това нещо. Но то ще си. Слизава, не, сме, не съм първият човек, който е mm -hmm. нали, популярна личност. Така че, сме, може би в. Не знам, все си мисля, че нали, в София все пак е най малко по защото И тук е малко. Нали, ако, колкото си по-далече от, от там, където живееш, толкова си по-интересен на хората. Нали, по някакъв начин. Тук хората в нали, в София знаят, че ти живееш тук, по някакъв начин. И като вият, на не, малко по нали, окей, okay, на нормално, yeah. защото той на най-вероятно живее тук. На ако нопач се разхожи в Ловеч, на не, на не, хората не очакват да те видят там. И е още по... Нали. Така че смятам, че това нещо няма да е толкова трудно за преодоляване. Добре, ако можеш да направиш паралела между големия и малкия град, къде са по-широко скроените хора? Широко скроените хора са... А, как да в душичката си по-широк с корен. Ти не си от кой град си. Мисля, има хора и от... В много мраза думата провинция, нали? От извън София, където с широк с корен. Съседен до тях му да не е широк с Така <ръкълт> <ръкълт> okay, че... Искам а, още веднъж само да, да ми кажеш за турнето, тъй като сме вече към финала на нашия разговор. Да обобщиш така Айде. за това, което предстои. Казахме, че... За турнето или за концерта? За концерта. Добре, защото да. нали имаме и турне. И турне Колко имаме, е да. Voice, но концерта... А, концерта... 25% от капацитета на арената вече е разпродадена, така че... Но това ще го пуснете някой ден. 30%! О, добре! <laughs> така е, да. А, концерта е на 1 март. 2025 година, сурови са, че е далече, и той е далече, обаче билетите не, не са толкова далече от свършване. Пък и се предават по наследство? Да, абсолютно. А, в момента до средата на юни месец са на промоционални цени, след това няма само промоционални цени, така че в момента а, деца вика са на зелено а, билетите. А, така че а, ако. Сте преживели поне един ваш момент на моя песен елате на концерта, който а, ви гарантирам, че ще бъде един от най-големите най концерти в Арена София правен до този момент. И сега, като за финал, а, с всеки един гост, така отправям всъщност към него едно музикално предизвикателство. Чудих се с какво <сък> да те изненадам ми затрудня, но днес се събудих на добрата страна. Не, ай, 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 и искам да ми кажеш, кои са топ 5 световно известни изпълнители, с които би искал да направиш песен. Добре. Топ 5 артисти, които а, са ме вдъхновили, които бих си ги татуирал, въпреки, че нямам нито една татуировка. А, са Фреди Меркюри, Тупак. А, Елвис, а, от а, сега хареса много Дрейк и, айде да сложим една жена, сложим една жена, Бионси, да речем. Това е. Кани Уест? Кани Уест е много, как да кажа, много провокативна личност, mm -hmm. която е много инспирираща, много е... Абсолютно е гений е Кайни Уест, просто е на, на, на двете крайности и както казва понякога изключително остро, много големи истини, така и понякога огледаме си и казваме, че той е тотално изпередасал, нали, така че нали, а, със сигурност го славям от имена, които са огромни и които със сигурност са променили индустрията, не само музикалната сцена, са индустрията са променили като мода, като бизнес. Но в топ 5 не мога да го сложа, заради това, че не, не, не съм сигурен дали няма в някакъв момент да, да направя някаква тотална просвета. И после така, а, ни не, не искам никой. Ти, вярно, нямаш татуировки? Нямам. Защо? Ти имаш ли? Аз имам, да. Така ли? Да. Къде имаш? Ми, на доста места. Така ли? Добре. Да. Ми, нямам, не знам защо. Толкова ме е страх от игли. Страх ти? <laughs> да. Не, не, нямам, не знам. Не те е хванала модата? Да, много ми харесва. Харесвам да виждам статуировки на хора, особено, които им стоят добре. А, просто някакси не съм... Така стана, че не, не започнах. А ако започна, най-вероятно нали всички казват, че... главата да нали, нали на, да, да. да. Че много често съм само как ми правят статуировка. Mm. Да, Да, и не боли толкова, е много яко, гледай колко бързо стана. Обаче, така си остана, да нямам. Значи децата са единствените хора, които биха му накарали да си направят татуировка. Кога тази направи на си направи еднакви татуировки, веднага ще се направи. Добре, значи ги чакаме да пораснат да. в такъв случай. Ами добре, много ти благодаря за откровенията, за разговора, за отделения един час. И аз ти благодаря. Успех много да ти пожелая. Ние продължаваме с срещите и, и така и на зрителите хората, които са останали, ако има някой останал, нали, до края, все пак. Моля, бъдете <сък> велики, бъдете смели. А, мечтите, мечтата и целта са две много различни неща. Превръщате всяка една меч, Мечтата трябва да бъде не повече от а, един ден. След това трябва да е цел. А ако не си остава за мечта, това е приказка и никой не стане. Ако искаш нещо да постигнеш, мечтата е след 24 часа трябва да е цел и оттам от всеки ден. Так, так, так. Докато не стане реалност. Това е. А имаше един такъв въпрос. А, целта или пътя? Кое е по-важното? То... Тя според мен, те са доста препокрива. Те са малко и сведоними. Тя целта, за мен цел означава път до, до крайната точка. Така че пътя също е нещо, което е много важно и много хубаво. Ай, е, някак си самото очакване от нещото, което да, ли, ще така. се случи. М -м. Добре, благодаря ти още веднъж. Втори финал. Втори финал. <laughs> Благодарим и на вас. Можете да се абонирате, да коментирате, да харесвате, да пишете долу стария Криско или новия Криско, кой е вашия любимец <laughs> от двамата. И ви очакваме в следващия епизод. И на 1 март, 25-та. スマリニコウ